Здравейте хора, аз съм Насто, аз съм KiberBG. Обърках се, смених си канала на KiberBG. Питайте долу в описанието, ще ви отговоря. Пак ми е същата картинка на канала, на черепа. Сега да разкажа за моето селце. Намерих си едно селце, направих си сървър и ходя си. И си намерих едно много готино селце, ама аз почти го развалих, направих го на парчета. Сега ще видите една къща без да искам я наводних. Най-готината, която аз живеех. И я наводних. Има квашнита и доста други къщи и такива работи. Сега живея в тази горе. А пак тази тук, къде ми е вътре в мината, си я използвам за нещо като някакво мазе. Вътре да прибирам работи, вътре не е чак толкова хубаво. Има си само крафтинг, маса, тук имаше библиотека, ама аз я щупих. Защото то така си и беше, ама аз я щупих да мога да ги използвам за книги. 21 книги. Ето я, сега ще ви покажа моята къща отвътре. Малко е тясничка, затова е претупана. Ето я моята къща. Ето я. Нищо различно. Голям чест. Той вече не си го делим с Ангелчо. Беге. Чак само да оставят тези работи. Ето. Това като цяло е всичко. 6 факли ще ги оставам. Една вълна и ухо. Той че няма даже и къде да ги оставам. В мазето ще си поставя един чест. Чакай. Да взема един чест. В мазето ще си го оставя. Тук пак направих затвор, пак предвидих затвор. Ама обаче сега ще ви го покажа него, само да сложа 5 вълна в този чест. Ето отивам към затвора. Скина ми е тъп, много тъп. Ето вижте го. На Стив, като махнем тея. Тук има фермички. Обрах една ферма и си посадих дини. Аз я обрах. Сега щях да ви показвам затвора. Чакайте, че забрах. Чакайте, къде? Ето. Ето тук някъде беше, ако не се бъркам. Не. Ето е другата. Тук този път съм сложил и чест, в който има доста работи, за може да се повъзползват малко. Има дини да оживеят. Меч съм сложил, което е малко тъпо и ще си го взема. Защото не им трябва. Те стоят тук няколко дена. И тук сега отпред вижте как ще го направя. Този път обаче, за да не влизат. Чакайте само да... така. Ще го направя с камъни. Ще заграда. Те нямат с какво да го изкопаят. Ще има да копаят, ама ще ги хвана ако копаят, защото съм си тук в селото. Аз не излизам от селото. Лък, който не ми е енчантнат, който е малко тъпо. Репичките почти са ми готови. Почти тук в това село нищо не правя. Само чакам да ми се насъдат работите и ако трябва нещо да променя. Променил съм доста работи и сам съм си
направил доста. Не доста, да има някои работи съм си ги направил сам. Като например чакайте. Коя бе? Сега не е тук. Сега ще я да ви го покажа. Коя съм направил. Не, то е скромничко, малко скромно. Лопата има ли? Лопата, да. Ще я сменя. Не, това бе. Това ще сложим тук лопата. Тук ще си сложа лъка тук сега. На хлябовете. Сега ще ви покажа само тук малко да си поправя пред фермата, да няма пясък. Да тръгваме. Не е голямо, даже хич. Направил съм една тъпа масичка тук. Печките аз съм ги сложил. Тук това като реси къде. Честа аз съм го сложил пак. Значи сложил съм тук в ковашницата честа, това като реси къде. Масата и печките. Само това, другото си беше там. Имам, да изтайхам 16, ама другите ги оставих на Ангел БГ. Доста съм точен на стрелбата с лък. На това нещо телефона ми бъгва. Или какво. Ето тук е една от мините, в която намерих много кол. Много! Почти 1-2 стака. И ето тук също намерих много кол. Нямаше как да излезна и излезнах така. Аз пък аз седно на живо падам. Почвам да копая. Да си го махна. Сега се сетих откъде може да излезна. Та къде има доста разкопки, там съм намерил много кол. Ето само това трябва да го мерим. Аз сега се сетих откъде трябва да излезем. Тук е пътя, ама аз минах от другата страна и забравих. Нещо се шуми отвънка, не знам. Съседа пак си вкарва колата. Много мръзна кога си вкарва колата от тях съседа, защото много му бръмчи колата и ми пречи да снимам клип. И не мога да го засича, да му кажа да си купи малко по-безшумна кола. Защото тя доста шуми. Този клип ще е много кратък. Само колкото да ви покажа селото. Това показах ви го малко такова. Пак скелетен кон, хора. Вече най-после можах да ви покажа, че има и скелетен кон. 2! И двата ще ги убия, кон. Дай ми колко yes. Убих един път един кон, който не ми дава, че... Той ми даде даже и златна ябълка. Майко. Само да го махна. И хора, сега скачам горе и ще приключи клипа. Хора, това беше от мен на Кибер БГ. Ако ви е харесал клипа, харесвате го. Абонирайте се за канала ми. Чао!